Преди първия звънец, как учениците да открият своята професия. И още, психолог съветва родителите на първокласници. Къде се чакат съкращения у нас и в кои сфери ще можем да си намерим работа? Каква е причината за катастрофата на Цариградско шосе? И още колко ще ни струва, ако не се подчиним на полицаи? И кои са най-грозните животни на света? Здравейте, в неделя започват новините на Нова. Аз съм Галя Щърбева. На 15 септември здравейте от мен, Богомил Грозев. Утре е първият учебен ден. Според уверенията на образователния министър Анелия Клисарова, всички училища в страната са в готовност да отворят врати и да започнат нормално учебния процес. Те трябва да посрещнат общо над 755 хиляди ученици. От тях близо 64 хиляди ще прекрачат прага на училището за първи път. В новините ще ви разкажем какви са вълненията на първокласника, какво трябва да знаят неговите родители и колко струва на едно българско семейство да изпрати детето си за първи път на училище. От утре Виктория ще е ученичка. Знае, че това е важна стъпка, но никой дори не се е опитвал да й втълпява, че след първия учебен ден светът ще е различен. Според майка й, важното е тя да тръгне с желание. Повече като на игра. В повечето случаи си играехме, пишехме, в училище ще има една дъска, купихме дъска и в къщи. Виктория свиква с мисълта, че ще е ученичка от доста време. Ние доста отдавна се подготвяме. От 5 годишна подготвяме, че на 7 ще тръгне на училище. Психически мисля, че доста добре сме се справили с подготовката. И понеже все още не е първокласничка, има право на избор да пише или да не пише. Имам и букви с тетрадки, ама не искам да пиша и пиша по дъска и смятам. Психолозите съветват: не взимайте играчките на първолака. Това по-скоро ще му попречи. Нуждата от игра продължава. От тази обичайната детска игра почти до 12 годишна възраст. И играчките помагат, и детските игри помагат на детето да преодолее, ако се е случила някаква неприятност или ако то твърде много се е развълнувало. Често, освен вълнението, у родителя има и страх. Дали ще се справи малкото човече или не. Този страх обаче не бива да се показва. Да не внушават на детето, че училището е някакъв много тежък нов период. Там ще има много по-сериозни изисквания и нататък. Ако детето се държи по-различно и нещо го тревожи, опитайте да постоите покрай него. Просто защото мълчуганите трудно отговарят на директни въпроси. Какво стана в училище? И те обикновено не могат веднага да превъртат лентата. Малко да се поседи до детенцето и тогава му се усеща настроението и децата тогава споделят. Виктория пък вече е подготвена и доста позитивно настроена. Добри очаквания. Разходите около първия учебен ден вземат едно от челните места в класацията на харчовете на българските семейства. За първолака се налага да купим всичко, от бюрото и столчето до гумичките и моливите. Само за работното място на детето трябва да отделим между 100 и 150 лева. За учебните пособия са нужни още поне 50-60 лева. По традиция за деня на първия звънец се купуват нови дрехи. Нови панталони и блузи, както и обувки ще трябват и за следващите дни. И още анцунг и гуменки. Общо между 170 и 320 лева. Накрая, като теглим чертата, излиза, че първокласникът ще струва между 300 и 550 лева. Освен за първокласниците, първият учебен ден е особено важен и за самите учители. Ще ви разкажем историята на една учителка от Пловдив, която вече 20 години посреща първокласници и продължава да се вълнува при всяка първа среща с новите си ученици. Репортаж на Благой Бекриев. В неделя по обед Мариана Ковенджиева бърза за училището, в което близо 20 години посреща първокласниците. С вълнение подготвя класната стая и старателно опакова като подаръци всеки комплект учебници, за да зарадва децата, които утре за първи път в живота си ще седнат на училищната скамейка. Чувствам се, може би, повече дете, развълнувана точно колкото тях. Взимаш ги от нищото, от мама и татко от детската градина, когато те нямат никакви навици, когато те гледат с широко отворени очи, не знаят какво да очакват от голямото нещо, наречено училище.
За началната преподавателка това ще е 10-ти ти пореден випуск и първият изблъсък с новото поколение, за което техническите новости вече не са тайна. Особено когато компютърът, лаптопа и мобилните устройства са станали част от живота на новите първокласници. Просто преподаването вече не е това, което беше преди. Всеки учител, който не може да бъде в крак с новостите, с техниката, с използването на мултимедия, електронни учебници, компютри, мисля, че не би могъл да оцелее просто в днешното училище. Според Мариана, стимулът за истинският учител не е заплатата, а това един ден да видиш учениците си успели доктори, юристи, компютърни специалисти и архитекти, с каквито тя вече се гордее. Плачейки, когато след години срещнеш някой от тях и виждам, че те се реализирали добре и си казвам, това е мой ученик и това е щастието да си учител. Завладяна от треската за утрешната първа среща с новите си ученици, днес тя усилено репетира думите, с които ще ги посрещне. Здравейте, мили първокласници! Радвам се да ви посрещна в нашата класна стая. За новините на Нова, Благой Бекриев. До Нова година възпитаниците на професионалните гимназии ще получат възможност да карат стажовете си във фирми, които търсят и развиват техните специалности. Това обяви министърът на образованието Анелия Клисарова в предаването "Събуди се". Мисля, че до Нова година още децата ще имат възможност, нашите ученици, да правят своите практики, своите стажове в реална работна среда. Или това е връзката между образованието и бизнеса. Непрекъснато сме в контакт с Стопанската камера и очертаваме насоките как точно това реално да се случи и това вече е близкото бъдеще, не е толкова далечно. И въпреки обещанията на просветния министър, нов анализ показва, че българите все по-трудно ще си намират работа през последните месеци на тази година. Той е правен от международна консултантска компания. В кои сфери ще се търсят нови служители и къде се очаква да има най-сериозни съкращения на персонал? Специална анкета показва, че от 750 работодатели 17% планират да наемат хора през последното 3-месечие на 2013, а 13% смятат да съкращават. Сметката показва, че новонаетите ще са с 4 пункта повече от съкратените. И все пак, според експертите, проблемът е друг. Друго, което трябва да ни притеснява обаче е, че продължава да се задълбочава дисбаланс между търсене и предлагане, който оформя едни изключителни аномалии на българския пазар. Логично, заради края на сезона повече хора от секторите строителство, хотелиерство и ресторантьорство ще трябва да си търсят нова работа. Но има и области, където изгледите за работа са по-добри. Така нареченият сектор, новосъздаден от преди 5 години, това са центровете за обслужване на чуждестранни клиенти, където изключително се търсят хора с владеене на чуждестранни езици. Това потвърдиха и самите те. Определено в момента има тенденция на доста голям растеж. Тя започна преди около година и половина-две. Всеки месец назначаваме между над 50 души на месец, като това важи за офисите ни в Пловдив и в София, както и в Румъния, където има офиси в Букурещ и в Крайова. Логично е да предположим, че по-лесно се намира човек с добри езикови знания, отколкото ядрен инженер. Но все пак, ако не искаме да сме безработни, специалисти съветват. Хората, които търсят работа, трябва да са наясно с предлагането в момента и да продължат да се преквалифицират или да допълнят своите знания и умения. Или, с други думи, ние трябва да се напасваме към пазара на труда, а не той към нас. Трети ден след катастрофата на Цариградско шосе, в която 76-годишен шофьор помете 3 души на тротуар пред столичен мол, причините за инцидента не са ясни. Шофьорът, причинил инцидента, е обяснил пред разследващите, че е загубил контрол над колата, след като един от педалите отказал. Според експертите става въпрос за блокаж на автоматичната скоростна кутия. Надя Ганчева е на мястото на инцидента. Надя, има ли промяна в състоянието на пострадалите?
Състоянието на 31-годишния мъж, който пострада преди 2 дни тук, остава изключително тежко. Той е в окръжна болница в реанимация на апаратно дишане заради счупванията на черепа му. Състоянието на другите двама пострадали при катастрофата обаче се подобрява и лекарите очакват те скоро да бъдат изписани от болниците. Всъщност катастрофата от преди 2 дни отново ни върна на темата за рисковете на пътя и за това как от МВР се справят с опасните шофьори. Всъщност от Вътрешното министерство искат промяна в закона за движение по пътищата. Първата промяна, която се предлага, е двойно завишаване на глобите при превишение на скоростта на пътя. И ако досега за скорост над 20 км в час от разрешената се плащаше глоба от 50 лева, тя вече ще бъде 100. За превишаване на скоростта с над 50 км в час досега глобата беше 350 лева, сега се предвижда тя да стане 500 лева. От МВР отказаха официално да коментират тези промени, защото според тях те са на твърде ранен етап в работна група. Но какво мислят експертите за проблемите в закона за движение по пътищата и какви проблеми срещат катаджиите, вижте в следващия репортаж. За изминалите няколко години законът за движението по пътищата е претърпял над 50 прекроявания. Въпреки това, той е неефективен, неприложим и предвидените наказания не стряскат нито един шофьор. Това е мнението на експерти. Основният проблем всъщност в закона е, че имаме безумно тромава и неефективна процедура по налагане на наказанието. Това води почти до 50% неефективност на наложените глоби. Сега в МВР отново се обмислят предложения за промени в закона за движението по пътищата. Значително завишаване на глобите за превишена скорост. И всеки, който кара кола, на която не е собственик, да се регистрира в КАТ като ползвател. Дали обаче тези промени наистина ще променят нещо? В момента, по моя информация, в Столичния КАТ има около 80 000 невръчени наказателни постановления. Съвсем скоро Български пощи прекратиха договора с МВР и в момента катаджиите и районните инспектори са най-скъпо платените куриери в тази държава. Те ходят с едни чували като пощаджи и се занимава с куриерска дейност. Има такъв момент, че има наистина голям брой наказателни постановления, които не са връчени, тъй като шофьорите, срещу които са издадени наказателните постановления, не могат да бъдат открити на адреса им или образно казано се укриват. Но това е проблем, който мисля, че следва и който ще бъде решен в най-скоро време с чисто законодателни промени. От КАТ казват, че идеята им не е да санкционират възможно най-много хора, а напротив, да са добри в превенцията, за да няма нарушители. Не е толкова важно това дали след като те заснемат, ще те намерят, за да съберат от тебе дължимата глоба или да... Важното е, че 2 метра или 20 метра по-надолу можете да отнемете човешки живот по този начин. Тук бяха променени и някои от санкциите. Това определено оказва възпиращ ефект сред шофьорите, защото особено ние българите никой не обича да му бъркат в джоба. Налагайки санкции без след това да има събираемост, не постигаме ефекта, който търсиме. За това, според експерти, е важно не отново да се прекроява закона за движение по пътищата, а да се променят остарелите административни разпоредби за налагане на наказанията. За новините на Нова, Надя Ганчева. Част от планираните промени в закона за движение по пътищата засягат именно този проблем с налагане на наказанията. От МВР искат, когато един шофьор не бъде открит на адреса му, да не се чака, а електронният фиш да се публикува на сайта на МВР, така шофьора да се счита за уведомен, а наказателното постановление е завръчено. Дали тези промени ще влязат в сила, обаче предстои да разберем. Благодарим ти, Надя Ганчева, за промените в закона за движение по пътищата. А от МВР готвят още увеличение на глобите. Санкция до 300 лева ще бъде налагана на всеки, който е редовно призован в полицията и не се яви. До 500 лева ще е глобата при полицейско неподчинение. Тези още промени са записани в проектозакона за Министерството на вътрешните работи. В проекта се запазват досегашните глоби за повечето провинения. Например, посегателство срещу униформен все така ще се наказва с до 1000 лева. Пак толкова ще плащат гражданите, които нарочно пречат на полицай да си свърши работата. Ако пък му откажат телефона или колата си, глобата е до 200 лева. Запазва се и изискването органите на реда да използват сила и оръжие само ако това е абсолютно необходимо, например при неподчинение и съпротива. В тези случаи те ще са длъжни да предупредят, че атакуват. Ново правомощие на МВР ще бъде да блокира мобилните и телефонните комуникации при операции по разкриване и обезвреждане на взрив.
Към комплекса от действия на полицията за предотвратяване на престъпления пък занапред ще влиза и устното разубеждаване на потенциални престъпници. Новият закон въвежда фигурата на извънщатните служители, които ще помагат за борбата с престъпността, но няма да получават заплати за това. За първи път се въвежда правилото досъдебните производства да се разпределят на случаен принцип. В проекта е разписана и задължителната полицейска регистрация за хора с повдигнати обвинения. До сега тя бе регламентирана само в наредба. Новите правила ще отнемат от президента правото му да назначава главния секретар на МВР. Той ще се избира за 5-годишен мандат от Министерския съвет по предложение на вътрешния министър. Премахва се възможността министерството да получава дарения, заради която в миналия мандат избухна скандал. Тогава безпристрастността на МВР беше поставена под въпрос заради съмнителни помощи. За новините на Нова, Калина Влайкова. В продължение на скандала с източените 230 милиона лева от енергетиката, от ГЕРБ категорично отхвърлиха обвиненията на енергийния министър Драгомир Стойнев, който обяви вчера, че дава този сигнал на прокуратурата. Това са плащания по дългосрочни договори, подписани преди ГЕРБ да дойде на власт, контрираха от партията. Бившият енергиен министър Делян Добрев изчисли още, че 5% поевтиняване на тока е само привидно, защото към системата на енергетиката всъщност се насочвали допълнителни пари, за да не фалира НЕК. Според Добрев, сметките показвали дори, че токът излиза по-скъпо, но го заплащаме през данъците си. Крадеца вика, дръжте крадеца. Усилията обаче да се покаже някаква борба тип Робин Худ са опит да се отклони общественото внимание. От 1 август какво стана? На износителите, на търговците на ток им намалихме преноса, обаче не го намалихме за българското потребление, този пренос. И българското потребление, и българския бизнес плаща с 20 лева по-скъп ток, отколкото предприятието в Сърбия или в Румъния или в Гърция, което купува българската електроенергия. Недоволните от правителството и днес се събират на протест в центъра на София. В момента виждате картина на живо от площад Независимост. Междувременно български емигранти в няколко столици по света започнаха организация на протест в Деня на независимостта 22 септември. Кои са най-големите заплахи за човечеството? Най-умните хора правят списък. И кои са най-грозните животни на света? Районният съд във Виена осъди на 2,5 години затвор лобиста Петър Хохегер. Той ще лежи заради облагодетелстване и фалшиви показания. Хохегер нашумя в България след като кабинетът на Сергей Станишев сключи с неговата компания договори за 1,5 милиона евро, срещу които той трябваше да лобира за подобряване на български имидж в Европа. Към водещата международна тема, победа за Сирия постигната благодарение на руските приятели. Така сирийската власт определи споразумението за унищожаване на сирийските химически оръжия, договорено в Женева между Русия и Съединените щати. Държавният министър за националното примирие Али Хайдар посочи, че с това споразумение ще бъдат избегнати войната срещу Сирия. Опозицията обаче продължава да е силно скептична към широко прокламираната Женевска спогодба. За бунтовниците Башар Асад просто печели време заради непосредствената заплаха от чуждестранна намеса в конфликта. Ръководителят на Сирийския върховен военен съвет беше категоричен, че споразумението между Русия и Съединените щати, постигнато вчера в Женева, позволява на Асад да избяга от отговорността за използването на химическо оръжие срещу стотици цивилни. Генерал Силим Идрис посочи още, че режимът няма никакво намерение да изпълни поетите ангажименти по силата на Женевската спогодба. Знаем, че режимът е започнал да пренася химически оръжия и материали към Ливан и Ирак. По този начин инспекторите на ООН няма да намерят нищо в Сирия, но когато си тръгнат, оръжията ще бъдат върнати и Асад отново ще разполага с тях. Опозицията поиска от международната общност и забрана за използването на балистични ракети и авиация срещу зони с цивилно население от страна на сирийската армия. В същото време германският канцлер Ангела Меркел изрази надежда, че споразумението от Женева може да е дълго чаканият шанс за политическо решение на кризата. Тази спогодба е добра новина за всички нас. Целият Европейски съюз подкрепя инициативата и аз съм радостна, че има надежда за мирно решение.
Бедственото положение в американският щат Колорадо заради обилния валеж и последвалите наводнения продължава. Дъждовете не спират и това затруднява значително спасителната операция. Цели градове са откъснати от света. Жертвите са най-малко 5, но стотици хора се водят безследно изчезнали. Мексико също е в кризисна ситуация. Тропическата буря Ингрид се трансформира в ураган и се насочва към източното крайбрежие. Скоростта на вятъра достига до 120 км в час. Ингрид вече причини смъртта на най-малко 4 души. От какво ще загине планетата Земя? Отговор на този въпрос ще търсят световно известни учени, обединени в мозъчен тръст. Инициативата е на Мартин Рис, кралски астроном в Великобритания от 1995 година насам. По теория за бъдещия апокалипсис ще работят още 26 гении, сред които и физикът Стивън Хокинг. В списъка с опасностите пред нашето бъдеще са удар от астероиди, ядрени атаки от терористи, добрали се до страшно оръжие, природни катастрофи и масови миграции поради климатични промени. Според теориите на лорд Мартин Рис, 21 век ще е последният за човечеството. Новите технологии ще дадат сила в ръцете на определени хора. Притесненията ми са, че е възможно използването на тази сила в резултат на грешка или с цел тероризъм. С технологиите днес дори малка група хора, дори единствен човек може да нанесе глобални щети на все по-уязвимото човечество. Гръцкият джакпот от 7 милиона евро падна тази седмица. Късметлията може да е българин, съобщава нашият кореспондент в Атина Бойка Атанасова. Печелившият фиш е пуснат в граничния град Като Неврокопис. Според собствениците на тотото не е изключено щастливецът да е българин, тъй като много нашенци са пуснали фишове. Най-вероятно обаче името на щастливеца да бъде запазено в тайна заради голямата сума. Без данъците той ще вземе 5 милиона и 600 хиляди евро. Най-грозното живо създание на планетата е рибата блобфиш. Странното същество обитава морските дълбини около Австралия и Нова Зеландия. А кои са подгласниците в тази любопитна класация? Да видим. Класацията е по идея на Организацията за опазване на грозните животни, а целта е и светът да обърне внимание на странните същества, докато те все още не са изчезнали напълно. Всяка година планетата се прощава с десетки животински видове. Подобна съдба виси и над блобфиш. Рибата е избрана за талисман на Организацията на най-грозните животни и победител в гласуването. Нейн защитник в кампанията е английския комик Пол Фут. Сега имаме възможност да спасим блобфиш. Някои описват като грозна, но вижте тъжното й лице. За мен тя е едно мило и мъдро създание. Блобфиш живее на дълбочина от 600 до 1200 метра в района на Австралия и Нова Зеландия. Страшният външен вид на животното е резултат от огромното налягане дълбоко под водата. В онлайн гласуването за най-грозно животно блобфиш се нарежда на първо място с близо 800 гласа. Подгласниците са още 11 странни създания. Търсим едно от тези животни, за да можем с негова помощ да спасим всички създания, които светът е заклеймил като грозни. За новините на Нова, Николай Василковски. Куче-актьор прикова погледите на посетители, участници в инициативата Дни на кинологията, чийто домакин беше Разград. Златният ретривър Елмо, познат от ролята си в българската версия на сериала Женени с деца, събра много овации. През дните на кинологията посетителите видяха изложби на кучета, състезания и любопитни демонстрации. Елмо показа невероятни номера за радост на всички любители на животните. Той демонстрира какво трябва да правят хората с отпадъците, призна се за виновен няколко пъти с дигане на лапа, а накрая даже намери и изпуснат портфел. С Елмо е работила доктор Калина Кандулкова, главен инструктор в училище за кучета. Кучето на 2 години вече правеше тези номера, като след това само се затвърждават. На около 3 години кучето започна да се снима и в един филм, което всъщност допълнително кара стопанина да измисля нови и нови номера, които може да му потрябват. Доктор Кандулкова окуражи собствениците на домашни любимци, че при подходящо възпитание и техните четириноги могат да научат много полезни неща. Няма куче, което да не може да се поддаде, но има много хора, които не се поддават. Това е, че едно куче с един стопанин може да постигне един невероятен резултат, но с друг стопанин абсолютно нищо да не може да направи. Според специалистите най-лесно е да обучиш кучета от работните овчарски и ловни породи. Най-трудно се поддавали животни, прибрани от улицата, защото са травмирани. Нека все повече хора да знаят, че кучето не е онова животно, което трябва да седи вързано в двора. Това не е една аларма въжена. Това е любимец, който може да бъде страшно много да помогне на хората и да бъде невероятен приятел. Такъв, какъвто никой човек не може да ни бъде. За новите на Нова от Разград, Любомир Илиев.
Кои родни звезди ще влязат в новия сезон на Big Brother? Най-успешният реалити формат България започва след по-малко от час. Какво да очакваме? Сега ще разберем от водещия Ники Кънчев. Ники, здравей! Здравейте, колеги! Здравейте на живо от Нови хан. Намираме се пред VIP къщата на Big Brother. Готови ли сме? Виждате, всички са готови. Хората са в очакване. Това ще бъде сезонът на изненадите, на обратите, на тайните. Първата порция VIP съквартиранти ще влязат след по-малко от 40 минути. 20 часа е началото на нашата одисея с Big Brother. Утре отново в 20 часа, втора серия от VIP-ове. Искам да поздравя целия екип, над 100-150 души в момента броди из къщата. Готви се. Успех на тях. Успех на всички, които се занимават с това голямо и интересно приключение Big Brother. Ники, благодарим ти и ние го очакваме извънредни лайв точно в 20 часа. А утре в ново студио ще ни събуждат Ани Цолова и Виктор Николаев. Здравей, България започва в обичайния си час. 6:30, но с нов облик, много изненади и интересни гости. Вижте само в предаването как измамници разбиват фейсбук профили, за да източат пари от приятелите ви. Даденият на прокуратурата Трайчо Трайков отговаря на обвиненията за огромни кражби в енергетиката. Но преди началото на новия сезон на Big Brother следва темата на нова и спортните новини с Йоана Гочева. А след това от Деси Банова ще разберем връща ли се лятото през следващата седмица.